И коста хора, аз съм да Флаш и днес съм с Ninja Pro, както знаете, това е втората част на моето ците с Yu-Gi-Oh карти. Миналия път стигнахме до Game Knight Amadeus, е този. И сега да продължаваме напред. Earth Bond Immortal Uru. Някакъв паяк. 3000 атака. Силни карти имам, да. ZW Leo Arms. 3000 атака отново. Ето да разгледате. Ако искате да разгледате картите, спрете на пауза, защото аз не мога. Не ми остава време. Dark Stego. Някакъв динозавър. Prevent Rat. Ето го. Взел съм го заради защитата му 2000. Следващия е номер 42. Starship Galaxy Tomahawk. 3000 защита, нова атака. Ето го. Кораба. И това е номер 19. Freezer Dawn. 2000 атака, 2500 защита. Така. И сега тук ще ви покажа нинджите. Номер 12. Armored Ninja Crimson Shadow. Ето я. Едната нинджа. Са няколко, не знам колко наброй. Armored Ninja Blade Heart. Е другата. Следващата е Armored Ninja Aqua. Armored Ninja Flame. Armored Ninja Earth. Armored Ninja Air. Ninja Master Hanzo. Златната нинджа. Така. Това е XYZ блок. Блокирва някакво чудовище. Parsec the Interstitial Dragon. Нещо като бугмолка е това. Ой. Skull Knight. Advance Force. Ето това е спил карта. Още колко има, бе. Zero Gardener. Skull Red Bird. Сега тук са малко силни. Лава Дракона. Драгон контролера. С тази карта мога да контролирам някой дракон на опонента. Не. Ще малко. Така както казвах, мога да контролирам един дракон на опонента. Същата е The Inexperienced Spy. Някаква маймуна, дето като я призова, мога да видя една карта от ръцете на противника. Да. И последната, но не на последно място. Chef Dragon Soul Dragon. 4000 атака. И това беше моето ците. Ето го къде. И ще се върнем с малко. Имам още много карти. Цялата кутия е пълна с такива карти. Така. Аз ще покажа една част от славото ми ците. Част от колкото до края на клипа. В първия клип ви показах една карта, дето мога да произведя всички самолети. Ако се спомняте, де. И ако не се спомняте, ето и къде са самолетите. Ето го единия, другия
този, е този. Да. И тук има по-силни карти, но само че трябва клито. Събът не мога да го правя на 3 части. Така че само ще покажа малко по-силните карти. Тази. Този драгон. Този драгон. Този драгон. Тази. Да, сега просто са много карти, не ми се показват. Така че хора, мисля това да е за този съботен влог. Надявам се да ви е харесал. Ако не, аз бях да Флаш. Вие бяхте моите светкавици. И аз бях тук. Да, Ninja Pro. Хора, има силни карти в това славата си, но са просто трябва да стана 4 часа, защото това е много по-голямо от другото. Така че, аз бях да Флаш. Вие бяхте моите светкавици. Тук бях с Ninja Pro. Абонирайте се, харесвайте, коментирайте, поделяйте, но и абонирайте се за Hard Pro HD, Gold Games BG. Ето ми съдят, ама просто трябваше да го пусна, ама аз не го пуснах. И защо? Ще му се питате, защото и тук сме разделени на две групи. Едните сме сам аз, Hard Pro HD и ProtoBG и Ninja Pro, а другите сме са аз, Gold Games BG, Hard Pro HD, ProtoBG, Ninja Pro и там и други приятели. И един път го питах, те го питаха той кой да избере. Той каза, че избира тях. И само исках да беше довършил единия с нас. И не го пуснах нарочно, защото ако бях го пуснал, че дойдоха тук пред нас и го търсиха, че му се разсърдят. Аз затова не го пуснах у нас, защото да не се... Защото че ще му се разсърдят, аз затова. Значи God Games BG, ако гледаш това този клип, не съм сърдит, брат, просто за това. Правиш, че за твое добро. Така че, аз бях, и за това не го бях пуснал. Между другото, ако ме познавате, ако се познаваме, продавам български карти. Те не са много, сега ще ви кажа колко са. Колко са? 8 български карти подаря безплатно. За единствения вия дракон. И така. Ами хора, мисля това да е този клип вече. Както казах, вече казах края. Разбрахте защо ония път не бях пуснал Gold Games BG от нас. Така че Gold Games BG, ако гледаш това, моята не ми се сърди. Направи го за твое добро. Да Флаш, вие бяхте моите светкавици и до скоро. За видим след следващия клип. Извинявайте, че нямаш толкова време клип, защото просто не знам какво да снимам. Очаквайте в канала на Hard Pro HD, дето ще снимаме неговия челендж, или там нещо ще видим. За неговите 20 съба, сигурно ще бъде Бин Бузъл или нещо такова. Аз бях да Флаш, вие бяхте моите светкавици и до скоро.